Тивало с архитектурния ансамбъл на градската среда. Мисля, че просто я е страх да не й прокапе в кабинет. И тази част тук ми е само от хартии. А пък тук, горе, общинарите ходят да пушат, но... Това е тайна. Но да не се оплаквам толкова. Сега се чувствам важна и специална, защото съм част от големия финал. Защото точно аз мога да ви накарам да се усмихнете. Хайде да започваме. Аз смятам да блесна в пълната си прелест.